Той единия някакъв от Харман ли му звъни за фасунката и той отива и му праща фасунката. Друг му звъни едно гипсово ангелче. Той взима ангелчето, отива и му го носи. Разбираш ли? Ненормална работа. Обаче пича направи. Представяш ли, аз примерно заделил съм 20-30 хиляди да си направя сватбата, отивам в ресторанта и казвам, чакайте малко. Те с вашите жени си ги приберете. Аз си булкато жене Дуралекс. Аз си нося едни Дуралексови чиники тук. Не, те Дуралекса не са за сватбата, са за вкъщи. Кажете сега за подаръците. То въобще някой ще са намерили да ви подари нещо. Честно да си кажа, повече се надявам никой да не ми подарява нищо. И аз. Абе, аз малко се надявам да ми подаря. Аре, аз ще подаря една шапка, е така. Добре, ама ти па няма да я оцелиш, когато аз искам. То бе размер кафе. Не бе, те са универсален размер, ама аз харесвам определени. Тези де? Да бе, ама да е... Виж тази, същата, ама друг цвят му вземи, ще бъде топ. Имам сива, имам синя, имам... Може би, ако искате, може да си направим Secret Santa. За Коледа. Аз и за това ще го кажа. Secret Santa. Чакай, да ще стигнем и до там. Добре, защо не обичаме да получаваме подаръци? Щото с увеличаването на възрастта, аз забелязвам при мен първо, че харесвам определени неща. Много от нещата, които искам, ги имам. По-такъв съм придирчив и майка му стара, харесвам само скъпи неща. Харесвам си някакви скъпи неща, които аз си ги харесвам, аз си ги купувам и не мога да разбера сега претенциозно ли е да изискваш някой да ти вземе нещо, което ти харесва. Трябва ли той да се интересува, така да си направи някакъв ресърч, да се постарае. Че взема тогава нещо? Или просто ти купува нещо. Защо? Някой ти трябва задължително да му се зарадваш. Аз предлагам за Коледа тук да се разменим подаръци. Може би Secret Santa ще си направим. Всеки купува подарък на някой друг. Знаеш на кого ще купиш подарък, но той не знае от кого е подарък. Не знаеш кой ще ти подари подаръка, знаеш, че трябва да направиш подарък на някой. Да бе, както едно време. Теглиш си имена. Да, това е. И не знам как сте го наричали едно време, 2 години по-голяма от нас, госпожите. Но... Добре, в училище Secret Santa ли му виках, че ли всеки тегли на кого да подарява подарък? Не знам, аз го знам. Предприятието Secret Santa ли му викат? Или всеки тегли една кутия вътре написала едната Secret имена? Santa колко маркетингово по-добре звучи, отколкото ще си стегли биби, ще си подава подарък, без да знаем на кого. Това е за чуждиците епизода. Епизода, чуждиците, който още не сме го снимали, Secret Santa колко по-яко. Много яко. И супер ли? Добре, Таен дядо Коледа. Да, ето, тя е Таен дядо Коледа. Това е на български. Таен дядо Коледа. Какъв Таен дядо Коледа? И за мен може би най-нежелания подарък са чорапи. Напротив, аз откачам като ми подаряват чорапи. Аз откачам, ама в неприятния... Не, супер ми е, особено сега има яки газарски чорапи. Има бе, ама аз имам 30 чифта, аз имам докато съм жив чорапи. Това ще човек, кажа аз. Знаеш ли аз какво правя? Имам сигурно 30 чифта чорапи. Всеки ден смеям, всеки ден хвърлям и накрая на месеца просто пълня една пералня с чорапи и ги спирам всичките наведнъж. Ма какво това ти донася в живота? Че не пера чорапи през ден. Ти переш други дрехи без месец. Друго. Добре, ама ти 30 чорапа и приятелката ти 30. Тя с 60 по 2, 120 чорапа. Голям пералня имам. Аз, понеже в седмицата се пускат поне 2 перални с твоите дрехи, аз като имам от нещо повече от 7-8 бройки, вече спира да ми е интересно да ги трупам. И сега имам 20 чифта чорапи, те не ми трябва за коса ми. Тя ще ми подарят по Коледа още поне 2-3 чифта. 150 чифта чорапи, особено шарените са много яки. И аз знаеш какво правя? Понеже като ги прибера, нали, ги хвърлям там в шкафа и вадя едни и същи, които са най-отпред. Нали, ги спирам и ги връщам и вадя едни и същи и... Знаеш какво правя? Като ги изпера, и после като ги изсуша, от сушилнята ги слагам в един леген. И всяка сутрин от легена си берат 2 свежи чорапа еднакви, без да си ги прибирам в шкафа. Да. Аз нямам толкова място вкъщи за легени за такова. Не съм толкова горд с това мое качество, но... Не знам, универсално е чорапи, ама де знам. Мене ма кефи ваучер за нещо и аз подарявам понякога ваучер. Да, човек, ама ако им подарят ваучер за скачане с парашут, аз не за такова. И аз няма да го използвам, аз не обичам такива.
или за ми подарят- масажи, или за някакви такива, не ма кефят. Нали, ваучер за озон, за емак, за нещо Да, такова. нещо, да, Добре, Да. кой е най-якия подарък, кой си получава? Ще излъжа, трябва да си помисля. И аз не мога да се сетя. Най-вероятно нещо, което аз съм си го пожелал. И човека ми го е купил. Най-вероятно подаръка не е бил за Коледа или за рожден Да, ден, бе. ами е бил Абе, такъв по без принцип, повод по добре, някакъв хубаво. начин. Не си Не мога да спомням сетя. така. Ти кажи. Ти кажи. И ти имаш богати познати, те сигурно са ти подаряли нещо, ролекси, Виж как го е. случаи Луи Витон, нещо това. Не, купувала съм си. И аз всичко най-яко, което съм искал, съм си отивал да си го купувам. Аз съм чакал някой да се сети да ми го подари. То не е да чакаш. Просто такъв някакъв як подарък, където да се изкефиш. Не е да чакаш някой да ти подари. Да е супер изненадващ. Да, получавал съм разни, ама не си спомням сега на първо четене. Сетих се. В смисъл, сетих се последния готин подарък, който получих така без да съм го очаквал. Един приятел ми каза, човек, нали, моля ли са, не съм в града, отиди там до куриера да ми вземеш една пратка. Хубаво, няма проблем. И ми праща, нали, парите по револут. Отивам, здрасти, нали, пратка, плащаме, взимаме. Казвам му, нали, взел съм ти кашона тук при мен. И каза, отвори го, той е за тебе. И отварям и той ми е подарил грамофонна плоча на Wu-Tang Clan. Браво, супер. Аз имам грамофон, събирам плочи. Верно ли имаш? Да, Аз имам плочи, ще подаря. но слушам основно метал. И той ми е подарил Wu-Tang Clan, нещо, което по принцип бих го слушал, но никога нямаше да дам парите аз да си я купя тая плоча. И никога няма да си я пусна в Spotify. Обаче сега от време на време нали, слушам хип-хоп и така като си пуснеш Wu-Tang на плоча е готино. Яко е. Да, много готин подарък. Но, примерно, не мога да се доверя на някакви хора да ми подарят плочи, защото те никога няма оцелят аз какво искам. Добре, ако ти подарят просто хубава музика, която е, нали... Не, просто нов грамофон. Те грамофоните много скъпи. 1200 лева. То проблема при Митко е, че разбира и... Да, не мога да ми купят грамофон за 100 лева. Аз съм си такъв... Аз от много... Откакто се помня, съм фен, нали, на аудио, на хубав звук и така нататък. И с времето съм си градил някаква система. Нали. Купувал съм нещо, продавал съм, купувал съм друго. И сега имам не лоша система. И сега събирам плочи. Ама цялата тази система минава през грамофоната, Да бе, смисъл имаш грамофон, който му трябва усилвател и реално на усилвателя му трябваше тонклони, които да звучат. Си взел големи тонклони. Но основният ти плеер е грамофон. Да. В момента да. А стриминг аудио слушаш ли? Рядко. То качествено ли е вече или не е? Не бе, то е качествено. Всичко е качествено. Смисъл, има ли такива флаг, луслес ли, как се казва? Има, да, ако си платиш за Tidal. Само в Tidal. Честно ти кажа, няма голяма разлика между Tidalското и Spotify качеството. Въпросът е, че аз имам 1 час на седмица да слушам музика и предпочитам да си извадя плочата, да Ама се ти как правиш като ритуал? В смисъл, сядаш да слушаш музика. Тияш, пускаш се, сядаш. Не, смисъл, питам сериозно. Изсипва бърбан. Да, това е готино. Ако наистина както сядаш да четеш книга, защото аз ако трябва да съм честен, музика слушам докато правя нещо друго. Точно така. Аз ако трябва да бъда честна, музика не слушам изобщо. И това е пропуск според мен. Защото тя може и да те разтоварва, може и да те обогати малко. Да, може... Не, зависи как ти влияе. Сега ще кажа ритуала. По принцип, гледам да го съчетая с правене нещо друго, обаче читвам. Тоест, примерно знам, че имам да готвя. И пускам си, нали... А ти кога готвиш обикновено, Митя? Няма значение. Не съм чак толкова добър готов. Вадя си плочата, слагам си я, почиствам си я, пускам си я и ги почвам, нали, да си подготвям някакви неща, нали, за готвенето. То, съответно, нещо трябва да се пече примерно 1 час. И докато се пече този 1 час, аз сядам си, пуша си, пия нещо. Не е бърбан, обикновено е скоч или някаква бира. Или ракия. Не, ракия не. И слуша музика. Представя се на грамофона да смучиш ракия. И ако си пуснеш цеца, що не? Но то е яко, защото примерно сега то е голямо такова, нали, голяма обложка, имат всичките текстове. Обикновено има послания от изпълнителя, нещо, някакво писъмце е написал, нали. Яко е, има много готини издания. Аз оня ден ми хрумна цял ден да слушам Тупак. Така ми хрумна и си пуснах един стар албум,
който ми беше много любим. И слушайки си спомних супер много работи от това време. И ми става много готино, защото почнах да се сещам разни истории, почнах да се сещам разни неща покрай други музики, покрай други албуми, какво сме правили, къде. Супер много неща ми. И ми беше много готино. И много се изкефих. Иначе не бях, защото пак от много време. Не си бях пускал. Окей, готино. Да, беше готино. И за подаръци така. Не знам. Ти какво обичаш да ти подаряш? Повечето хора също смятат, че е много скучно. Книга. То е трудно да оцелиш някой с книга. Тебе ще оцелят ли хората на книга? Не знам на книга. Въобще като цяло за подаръците съм много... Придирчива? Не им обръщам внимание. Има случаи, даже по-близките ми приятели знаят, че примерно ми подарят нещо и година и половина в багажника. Да, ти си споменал. Даже сега имам от рождение ми ден още в нещо, багажник. което много да ти хареса, или ти вече си купила, което много... Няма нещо, което... Да, знам, не се сещам. Пък и трудно ще научка. То най-често нещо символично се прави, нали, което да е с такъв сантиментален смисъл. Защото някой ти направи някакъв супер скъп подарък, случва се, ама не е основната концепция. Не ми се е случило някой да ми подари кола. Кола и на мен явно не съм правилната... коли, човек, стига, моля. Добре, ти какво подаряваш на хората? Коли не им подарявам. Добре, примерно подарък за до 200 лева. Какво подаряваш? Не знам, аз като вземам някакви подаръци, гледам да са индивидуални за хората, които са... Окей, разбирам те. Аз се старая, но примерно трябва да вземеш на някой подарък по някаква причина. Примерно таен дядо Коледа. То при тебе е трудно да се случи, но трябва да вземеш подарък на някой е такава дядо Коледа във фирмата и си... Има един сайт, в който влизаш и можеш... Нещо като Амазон, примерно. Влизаш и можеш да си маркираш някакъв продукт. И като си го маркираш, то ти се вижда в профила и примерно човека знае, че твой дядо Коледа знае, че примерно ти искаш някакъв тип конкретна джаджа. Или вие че сте искаш намерили начин да си виждате кой какво да купи на другия. Да подскажеш. Той пак ако реши може да ти подари нещо съвсем друго. Или не е задължително точно тази марка или това нещо. Но примерно той вижда, че аз искам гребенче. И нали, може да се ориентира, ако иска нещо такова да ти купи. Не, по-лесно е. Но пак е хубаво да се прави в по-тесен кръг, защото ако се направи в супер голям кръг с много непознати хора и те отбиват номера и ти купуват някакъв джънк. Защото те съвсем нямат представа на кого го купуват и за какво го купуват и малко се губи. Така че трябва да е някъде по средата между много тесен кръг и все пак някакви познати, за да се получи това нещо. Добре, да кажи, примерно на тебе какво би се зарадвал на малък подарък, тип отбий номер? На нищо, човек. Аз на такива подаръци, на подаръци под 200-300 лева не са кефя. Много грозно звучи, обаче на мен нищо не ми трябва. Примерно едно портмоне, където вътре е надписано с моите имена. Нали, инициалите там. Аз имам портмонето точно, което искам. Не знам дали е по 200 в интерес на истината. Няма значение. В момента бих се изкефил на едно яко Lego Technics. Обаче са много скъпи. Те са ужасно скъпи, да. Иначе много ми са прави Лего. Аз на времето като мъничък ми купуваха, много разцъквах. И сега в момента ми се прави едно Lego Technics сложно. Прямо една кола да си направя или нещо такова. Много се изкефя. Да, яко е това. Аз пък никога не съм правил. Честно. Да, бе, готино. И никога не бях ходила на куклен театър. Миналата неделя през живота си за първи път чух. Аз съм ходил като малък. Също е много интересно. Значи за тази дядо Коледа ще ти купим билети за куклен театър. Аз ходих за куклен театър. Ма беше много яко. Супер. Мен ми хареса. Да, бе. Децата много се вълнуват. И беше пълно. Много се радвам. Ние имаме хубав куклен театър и традиция. И ти какво би искал? Или ти нищо не искаш наистина? Не бе, не се сещам. Ти обичаш ли да подаряваш? Да, аз между другото много се кефя да подарявам. Аз се кефя да подарявам, когато знам на човека какво ще му взема и на какво ще се изкефи. И аз, да. Ако трябва да мисля наистина и да гадая, тогава не съм фен. Но ако си кажа, той има сега рожден ден, сега ще му взема това, защото ще бъде бахти якото, да, супер, много се кефя. Ако е нещо, нали, по-скромен бюджет... Ето бе, Сисо, сега тук се познаем покрай подкаста, за рождения ден ми подари, виж, кръстче. Това е... Разбира се. Кръстче и маратонки за бягане в залата.
Супер практично. Браво. това, което- Аз точно това Оцели исках ли да ти кажа. размера? Да. Ако Ама нещо, той беше което... и разпитал, нали, примерно. Ако е нещо, което да не е крещящо с цена, нали, да е много скъпо, Ето, да е оригинално нещо е. практично, аз Да, така да. харесвам. Да е нещо практично, което ще ми влезе в ежедневието или нещо ще го използвам по някакъв начин, който ще ми е полезен. И аз затова харесвам ваучери, защото те са супер универсални. Може да си доплатиш пари, да си купиш нещо. Аз пък, примерно, когато не ми се занимава нещо да търся подарък, че ми вземам ваучер. Да, за мен е супер готин подарък и не показва пренебрежение. Да, ма Много че як с подарък. по същия успех мога да сложиш пари в плика и същата работа. Пари в плик малко... Мога да учи в който магазин иска. Какво? По принцип е така. Ти може направо да му ги приведеш по революта и да не ходиш въобще. Ама не е това идеята. Не знам. Да. Аз по принцип бих се изкефил. Значи, примерно на хубав алкохол бих се изкефил. Аз не пия. Аз пия. В смисъл, почти всяко уиски на 40 лева, аз съм окей с него. На чорапи бих се изкефил. На Пиренхил. Примерно Пирин Хил се сетих за готина Ти не марка. са ли русенски? Русенски. Да, и съм на яки чорапи. Аз всичките ми са на тях. дизайн и качеството е супер. Друго, къвто и да е продукт за брада над там 25-30 лева, защото по-ефтините не стават. А гребенчета имате ли за брада? Имам гребенче. четка. Кептън Фосет. Моята е Angry Birds. На Angry Birds има такова, има балсам за тъжаци. Знам ги, да. То е... Би се зарадвал. Такова някой би може да ми подари. Не е лоша идея, между другото. Може, ако Росито гледа подкаст. Ще го гледа, със сигурност сама. Сега, да измисля нещо. След това трябва да го режа. Нещо, което ми трябва е такова. Електронен четец. Kindle. Ма и те са скъпи. Много яко. Всичките си книги ще ги кача там. Много по-удобно. То тежи 100 грама. Аз пък не мога на това. Ти не си пробвала. То Не, е много, бе, то е само пробвала съм. по-удобно. Не ми е удобно. Не знам, аз по принцип ми е трудно да чета от телефона нещо. Аз вече човек. почнах да не Като довиждам. цяло И сега имахме преглед и лекаря ми каза, че половин диоптър съм качил. Ма ти носеше? Не, 0,5 съм станал, ама не било страшно, трябвало още малко да такова. И тогава съм бил за очила. Сега не съм бил за очила, да съм гледал малко по-далеко. И аз понеже едно време прекарвам пред монитор и Ти не можеш да Маряш. фокусираш наблизо така. И да, наблизо виждам добре, но преди много наблизо виждах и така много контрастно, докато сега на моменти малко ми се замазва. Особено когато са ми изморени очите, но много наблизо не виждам. Ма не е нещо, което да ми пречи в ежедневие. Ама да, може би примерно скоро ще ми трябва подарък очила. То подарък ще си купиш. Значи, искам аз да ти купя очилата. Такива Вайпър, нали ги знаеш? Значи, колебая са или тип Охрита, да. или Джефри Дамърски очила ще взема, или такива с дебели рогови рамки. Просто трябва да видя кое ще бъде на промоция. Знаеш на какво бих се изкефил? На готин пъзел. Ма не с Лили Иванова пъзела. Примерно някаква яка картинка, 1000 части. Преди време с моята приятелка си бяхме взели. 2 дена го редихме, беше супер не повече готино. сте го redили 1000. Готино. Не, 1000 части, 2 вечери, сега си. Плюс това Пием можеш да си си го сложиш на някакви подложка пиене. и после в рамка. И става Не, готино. разглабяш си го след една година, си го редиш пак и пак е готино. Не е лошо. Пъзел не е лошо да изисква място, нали, където да го сгубиш. Ама аз го казвам място, Човек, защото аз живея на много малко Ти в място. обувка ли живееш? Да, извиня? нещо подобно. Няма място за легенд. Няма място Ама за аз го видях пъзел. къде живее, в скъпа кооперация. Да, той живее Да, на да, аз Баровско. живея, На лукс, на лукс. аз живея в мансарда, която е супер яка, но е просто тип студио. Тя е 40 и няколко квадрата. На нас ни е добре, супер ни е, но аз не обичам да се претрупвам с неща ненужни и се гледам да е функционално и да е така подредено. Което между другото ме връща на мисълта, какво правим с подаръците, които ни трябват. Продаваме ги, бе. Продаваме ги. Да. Или ги преподаряваме това. О, не, това няма шанс. Що? Никога не би го направил. Всъщност, не би го дал, примерно, да го подаря за рождения ден на някой, ама, примерно, бих ти казал, човек, тук ми подариха една риза, дет мен има кейф, на тебе може да ти хареса, ела да я видиш. Ама Да, той така човек, става. ако много се изкефи, че му даваш риза, Да, супер. и какъв е проблема тогава? И никакъв. Ама, Не, примерно, идеята не е да да го му фаш покая да на отидеш, рожден да. ден и аз да подаря някакъв подарък, Без който той съм да ми го знае. подарил. Да.
Ако ми го подарят, аз... Най-много може да ползваш чанчичката, нали? Примерно. Както в България. Значи от едно време, нали? Тя може да се използва многократно. Да. Всичко в България се използва многократно. Предава през 7-8 човека. Значи, в къщи, сега моята приятелка пак ще ми каже, че я базикам, но в къщи най-дълбокото, най-голямото чекмедже, което имаме в кухнята, е пълното горе с чантички. В смисъл, и най-голямото, най-дълбокото чекмедже, вместо да има тенджери, менеджери, такива. То е пълно с найлонови чантички от всякакви неща. И да ни ги хвърляме. Ние, между другото, ние сме супер еко в това отношение. Толкова чантички събрал от всяко семейство. Примерно, аз използвам 2 на седмица от тях, нали, за някакви глупости. И има и предвид, че тези фирми, които ги произвеждат, тези чанчики все още не са фалирали и продават. Те продават, защото много се ползват и всеки купува. Аз избягвам да купувам. Всеки пази от подаръка и после преподарява пак. Ох, тия простоти аз. Ако са хартиени, тия чанчики отиват в контейнера за рециклиране. Да, бе, големи чанчики, такива пише Happy Birthday с синьо. Не искаш да ми кажеш, че не са заделят. Аз карам Надя да ги хвърля. Ама тя се мъчи да ги събира. Аз ги хвърлям без да ме видят, но ние с моите приятелки сме такива фенове. Обичаме да се опаковаме подаръка с хартия в кутия, дрън, готина. Особено тя много изполучава, много добре се справя. Опаковаме, такова и ние се стараем. Ще видим за Коледа как ще го опаковаш. Сега ми трупате стрес, тук ще трябва да ви купувам подаръци. И да ги опаковаш, нали сте фенове на опаковката? Може ли да си подарим на подаръка, да не трябва да си подаряваме подаръци? Нали? Това да е най-хубавия подарък. Това да е най-хубавия подарък. Да изпуснеш напрежението. Да. Чакай, че подаръка е да изпуснеш напрежението. Звучи малко... А какво правите с вещи, които не ползвате? Въобще обръщате ли внимание или трупате? OLX, Facebook, Marketplace, Bazaar.bg. Всякакви боклуци се купуват. Аз съм по принцип малко така... Не мога да ги продавам като цяло. Слагам ги някъде там, ги трупам. Ама не съм ги пускала да ги продавам в интерес на истината. Аз съм пускал някои големи простоти. Дори вече, примерно, някакви неща, където... Много големи простоти съм продавал. Аз имам един приятел. Той си прерови мазата. Като всяка маза, тя е пълна с уникални простоти. Да. Ма някаква фасунка. Някакво такова. Всякакви глупости. Пича ги събра, наснима ги и ги пусна в OLX-а. По 70 стотинки, по 2,30. Да. А я викам, за какво занимаваш тая ти лут ли си? Всичко продади, брато. И му звъннаха от НАПа. Ама колко оборот е минал през еконта? През еконта? Да, колко оборот е минал? Не е много, не е много, но направи накрая събирателно към 300-400 лева. Не, за 300-400 лева няма. Не, получи, аз съм го виждал писмото. Той нещо друго е продавал преди. Не, може, ако са били много наброй пратки за кратко време, той също в продължение на месеци правеше много неща, защото той единия някакъв от Харман ли му звъни за фасунката и той отива и му праща фасунката. Друг му звъни една гипсово ангелче. Той взима ангелчето, отива му го носи. Разбираш ли? Ненормална работа. Обаче пича направи. А ти колко време му отнело да ги наснима да ги качи човек? Безкрайно много време. Безкрайно. Обаче той е много пунктуален, много последователен. Всичко, което е над 50 лева, го продавам. Но някакви по-евтини неща. Де-факто той, като са такива ползвани вещи или за лична употреба, той наистина не е нужен. Те не се облагат. Те напа няма как да знаят. Те мислят, че извършват търговска дейност. И му писали писмо хората. Да, ама за 300-400 така за тия бокуци всичко минава, всичко се купува от някой. Аз обичам и да подарявам, аз обичам и да раздавам, някои неща ги изхвърлям. Но като цяло обичам да се отървам от неща, които не използвам. За да може на тяхно място да дойде нещо, което ползвам. Реално ми трябва. Сега в момента съм на принципа, като си харесам някой тениска и си купя нова, фърлям стара. Това е супер традиция. Средностатистическото американско семейство има 500... Слушай, има 500 хиляди артикула в дома си. Половин милион артикули, човек. Да. На всички гаражите им, килерите им са пълни догоре. За какъв става въпрос? Във вас имаш 500? Мога да сложиш? Не. Не, ти остави, че не мога да сложа. Те абсолютно не са ти нужни. Ти ако влезеш в един бабешки апартамент
Вътре има само 2000 книги социалистически. Между другото, един приятел си купи апартамент наскоро. Там са живели баба и дядо, обаче са били от такива от едно време, нали той е Баровци бил... от едно време. Да, не баровци, нали, той е бил някакъв директор на някакво предприятие, нещо от сорта, нали. Бабата и пътували са много. Мъкнали са от Китай, или където са ходили сервизи, мервизи. Светеща гондола, шише с кораб. Да. Обаче те са починали и сина им продава апартамента, но го продава с секции, мекции, с всичко, което е вътре. И той естествено купува го, какво да прави. Не иска да ги изхвърля. Има хубави неща, където си ги оставя. Има обаче неща, които ги снима и ги пуска в OLX. Викам, представяш си, на тези хора живота им е минал. Нали, носят ги тези работи, кефят са, защото са ходили някъде, такова, изведнъж умираш, дето ти продава всичко. Да, то няма абсолютно никаква стойност за него. Да. Или пък за това, тях е имал стойност. Дето събират... Ти по самолета да го премъкнеш този сервис, нали? Да сервизи. Да покриеш от държавна сигурност, да не те фанат. Или за сватбата. Сервизи, ножове, такова за сватбата. Значи в нашите има едни чаши за бира, които аз никога не съм виждал някой да би бира от тях. А примерно ги помня от 30 години, че са там. И нашите има чаши за кристални чаши за уиски. Кристални сервизи. Да, не са пи в тях, обаче цял живот. Да. Айде се сякат се пенсионираха, почнаха да ваят някакви такива от... Тия жълтите стъклените чини, Дуралекс ли какви бяха, почнаха да ги ползват, иначе те са... Те са ги пазили мите за сватбата. Те като са видяли, че аз няма се ожени. Много гадно. Ама нищо не. Поне си ги използвали хората. Не, че те са може би малко разочаровани. Толкова години да ги пазят сервизите и сега накрая митата да се ожени. Коли са си казали... Представяш ли, аз примерно заделил съм 20-30 хиляди да си направя сватбата, отивам в ресторанта и казвам, чакайте малко. Те с вашите жени си ги приберете. Аз си булкато жене Дуралекс. Аз си нося едни Дуралексови чиники. Не, те Дуралекса не са за сватбата, за вкъщи, за след сватбата. Ама не, те ще покажат заможност, бе. Той жената ще дадат такива, всички останали. Всички останали с картонени. Да, смисъл на аз, булките, кумовете, майка ми, баща ми, там родителите на маст, всичките в Дуралексови чиники. Виж, това са били много желани и престижни неща и няма откъде си ги намериш. Някакви сребърни прибори, човек. Те отстояне са станали черни. Тези вилици от Силистра, където са ги произвеждали такива. Те има, примерно, сребърни сервизи, някои неща, които са наистина си запазват стойността, интересни са, хубави са, но то модата минава, друго става. Не. На времето е било. Бащата подаря лада, други ти подаря фурна. Ако ти подарят една лада, няма да се изкефиш. Лада точно, айде поне Дачия вече. Бих подарила една жигула, знам, че ще оценим. Чисто нова ли говорим? Не, молят. Чисто нова, да, сега ще я поръчам. Нали? И на старо, извиняй, кодай са кефя? Извиняй, тя е пазена на 30 години. Тоест нова или? В гараж. Закупена гаражна, от... Човек, тя е 60 коня. Какво да прави? Тя е сегашната ми 60 коня. Какво да я ще запалиш, тук ще лъскаш. Джантата ще направиш 3 кръчета. Не съм такъв човек. На някакви ретро паради, освен да ходя с нея. Тя не е толкова ретро. Специално на лада не бих се така развълнувал. Нямам такива сантименти, не съм и чак такъв автомобилен фен. Напред си партия от двамата мога ми подари. Ще купим Нива, лада Нива, искаш да ти купим. Да. Даже 4x4. Те Нивата не са лоши. Има и нови, често нови. Има, изглеждат по същия начин. Сега, доколкото чух покрай войната са спрели да ги внасят. Има дефицит на ниви. Ама, примерно, някой ти носи на сватбата фурна. Другия влизат двама, внасят бойлера. Бойлер не съм виждала да подаря. Всичко се подарява, брато. Даже гледах наскоро във Фейсбук публикация на някакъв на сватбата. Му подарили бойлер. Той го занесъл в студио за дизайн да му го облепят с черно фолио. И бойлер е облепен и тия си го качват като реклама колко хубаво облепят. Не знам, майтап нема. Ние на рожден ден сме подарявали туалетна чиния. Смисъл... Става, ако от тия дето бавно падат. Не, капака. Керамиката. Цялата керамика, нали? С това, ама с задно или с долно отичане беше? Не помня. Ако е грое, аз съм на вид. Не беше грое, беше там примерно тия идеал стандарт. Видима. Едно от двете.
Рока. Но човека тък му си правеше банята и му беше много готино, че му подарихме кенеф. А ходил ли си в Икеа и да сядаш по кенефите или да лягаш по леглата? Ето всеки го Правиш прави. инфлуенсърски снимки. Всеки път, като вляза в Икеа, имам супер малко време да прекарам там и нямам време да се заиграя. Но иначе ма кефи много. Аз не съм се занимавал, ма някой път се кефя да влизам по стаичките и И да да разцъкваш. зяпам. Да зяпам, сядам на някой път. Аз във Варненската ходя, но тя е много е мъничка. Аз в Букурещ. Там е голямо интересно. Ма пак. Са някакви неща. Също. И друго за подаръци, което аз знам, казва се White Elephant, белия слон. То е друг тип игра, при която всеки носи подарък, натрупва ти подаръците на купчина. В определен ред всеки почва да тегли подарък, разопакова го и някой има право да му го открадне. След като ти го откраднат, ти имаш право да го откраднеш обратно или да изтеглиш нов подарък. В смисъл, казва го, аз този подарък го вземам и ти трябва да му го дадеш. Примерно ти отваряш подарък и ти спада нещо яко. Аз имам опцията или да си изтегля подарък от купчината, или да открадна твоя. Да. И така всеки се върти, тегли, краде, докато свършат подаръците. И накрая всеки остава с някакъв подарък. И това е пак американска измишлотина, но хората се забавляват. Това имаше в един епизод на офиса това. Така ли? Да. Хората се забавляват и го правят това по празниците с подаръците. Ама аз някак си мисля, че трябва да е по-персонализирано. Трябва да е персонално. Да е персонално. Картичката ми е вече малко overkill. Не обичам картички с пожелания. Много мраза да пиша пожелания. Има някои ги събират в кашони, 99 картички. Аз не знам кога ще имам възможност да ги чета ли, да ги гледам. Единственото нещо, което съм събирала, знаеш какво е? Какво? Салфетки. Не, в училище. Миришещи картинки. Да, ама и такова. Лексикон имаш ли? Той ти си имал сигурно. Имах, разбира се. Ама те си лещетата, където ме решаха, нали, картинки и това. И аз имах дъвки турбо картинки, с цели пачки ходихме и така ги вадим. Чуваш? Чувстваш се баровец, като имаш повече... Да, като чинчежия. Да бе, даже с големи пачки дебели, с ластици. Като си имал повече на брой картинки, чувстваш някакво превъзходство от другите имам деца. редки картинки. Имам редки картинки. Изтъргувал съм, взимал съм си една рядка за 5 други. Имам колекция. Идват от друг клас. Покажи ми колекцията. Аз вадя, показвам. Това е цяла иерархия. А не се ли притесняваше тогава, че някой може да ти ги открадне? Не. Няма ли сме такива Ти хулигани? едър си вървял? Не, аз съм си вървял едър, ама в училище, аз съм в хубаво училище съм бил, сме нямали някакви хулиганчета, някакви такива работи. Значи на който си бяха картинките турбо, на него си останаха. Да, имахме си респект. Събираха се. Това беше. Тогава имахме няколко неща, които да те радват и да се забавляваш да играеш с тях. То няма друго. Те и сега децата сигурно се събират нещо, си разменят. Някакви такива човечета от Kaufland или Kaufland. Ефтино, топченца. Знаеш кой тия... Аз Ти за кое говориш? За зен обществото ли? Не за... Зен обществото. Какви бяха там? Сега след малко ще тези нали, в Лидъл, в Kaufland от време на време, нали, като направиш над там 20 лет, давате едно гумено. Давате на гумена хуйня. Ще е много ефтино, бе. Те бръмчат на по-скъпи работи. Майките ги събират, не ги събират толкова децата, ни им пука изобщо. Събират майките. Майките ги събират, има Фейсбук групи, човек, как разменям стики, имам 3 броя такова, дам 2 за едно оранжево нещо, е такова, пах ти лудницата, те майките ги събират, деца да ги боли патката, човек, те си играят. Ама децата, гърмят на по-скъпи работи, събират по-скъпи колички много трудно беше на времето да се здобиш с Matchbox количка. Да. Имаше 1-2 колички на мен, като им бяха донесли от Германия, такава, дето като я загрееш се сменя цвета. Беше лудница. Виж, значи, какво става тогава? Подаръците тогава бяха много ценени, защото бяха дефицит. Сега толкова много неща можеш да си купиш, че той подаръка за тебе вече няма стойност. Да. И преди много трябва да се постараеш за този подарък, защото да го вземеш, ти трябва да ходиш, се редиш по опашки, да даваш русфети, да поръчваш на някой да ти донесе от някъде нещо. Голям филм.
Да, според мен примерно трябва да подаряваш емоция. Не нещо. Някакъв. Тя емоцията е ежедневна. Що мога да подариш, сега гледам DJ Бобо, да речем, ще в България, ако знаеш някой приятел, нали, като такова, подаряваш му DJ билет. Бобо по терасата ми да дойде да прави концерт, не на тебе, няма голям. говорят, има хора, затвориш. които го харесват, те добре. Не, може няма лошо, ама много трудно да ме оцелиш. Аз обичам да се стоя вкъщи. Аз на тебе няма да ти подаря. Смисъл? Ама по принцип говорим. По принцип, да я знам. Да. Сещам се за един от най-добрите подаръци, които съм получавал. Ето виждате. Преди доста години моята приятелка ми беше купила билети за Аеросмит, като идваха в България. Не са ли скиф? Супер яко преживяване. Беше много готин концерт. Защото тя те познава, примерно, знае, че и той за ти първ харесва. път бях на голям концерт, на стадион, на голяма група. За първ път ми се случи, наистина беше супер изживяване. Сега за Коледа мога, че подари 3 дни в Париж да отидете. Няма да ти хареса. Не. Къде ще ти хареса? То в Париж е малко като Мароко вече. Да, я знам. В Прага ми се ходи пак. Прага. Какво? Примерно говорим, нали? Да, образно казвам. Да бе, една екскурзия с близък човек винаги е печелившо подарък. Ама това, че струва много пари, аз не искам хората да ми подарят някакви неща, където Чувстваш се задължен. Чувствам се задължен и ми е неудобно. Те ли? Да, ако някой ми подари нещо, което струва може би имал повече от период, в 100 който лева. се чувствам задължен, вече не се чувствам задължен. Не се чувствам задължен, чувствам се неудобно, защото знам сега, че примерно това нещо струва 200-300 Има лева. той човек е преценил да ти го направи този жест. Да, не е на сила. И ясно, ама аз примерно много редко ще бих направил подарък за 200-300 лева. Аз на времето имах едно гадже, където той става при колко е? Преди 20 години някъде. Значи аз имах шофьорска книжка. Години си ти, бе. На много. Вече имах кола. Нали? И беше подарил, беше излязъл от ОС GSM, където е с капачетата на Samsung. Мънички, такова отгоре часа показваш. Същаш се? Флиповете. Бе, да, знам какви са там. Флипове. Такъв да, GSM. затваряш. Ама не, да. Като сега дед го имам. Да. Бе, сега сетих. Ма едни сиви Като такива. яйце. Бяха и такива мънички, бяха много яки. Да. Има то тогава това много пари, 500-600 лея бяха. Скъпо е било. На уния пари Добре, беше бе. заплата и нещо. И го беше сложил в колата на седалката и аз като ставам, като тя. Беше супер за... Бах тях. Да. Ама сега замислях, ние на времето защо сме давали толкова, в смисъл, не че сме ги давали, защо телефоните са стрували толкова много пари, те са нямали нищо, всичките са били с еднакви функции. То нормално е като навлиза технологията, в един момент услугата да става по-достъпна. Не бе, ама имаш примерно 50 модела, те правят едно и също нещо, просто изглеждат по различен начин. Има новия модел, сега не е ли пак също? по-малък. Не, да кажем сега, примерно, че едното е iPhone, другото е Android, другото е малко по-бързо, другото има по-хубава камера. Не, виж, телефони с сходни параметри струват сходна цена. Сходна, едното струва 5000, другото струва 2300. Най-хубава е Samsung, най-хубава е iPhone, започват от примерно 2000. И вече там с повече памет, дрън, отива нагоре цената. Ема пак има. Средния клас е между... Ма и на времето имаше малко по-ефтини и малко по-скъпи. Да, но те правиха едно и също нещо. Не, първият Ериксон, като излезе с цветен екран. Драгон имаше. Ето, това беше вярно, че беше... Тогава, като видяхме, че той е една анимация цветна, като ти излиза, ти направо подводяш. Той е такова екранче. Не е вярно, наистина за този малко екран, че те са 8 пиксела и 4 цвята. Имаше един Sony Ericsson, дето се отваряше така капачето и където бяха цифричките, затваряш. Имаше много яки дизайн. Първия ми телефон, знаеш какъв е? Ериксон. Кодиран от Германия, никой не мога да го разкодира, нали? Обаче аз го нося на училище. С щипка отзад. Той е толкова дебел и толкова голям, сей такова екранче. Отпред телефона панела му е имитация на дърво. Да. Супер лукс. Махагон. Горе антенката с златна хълкичка в основата. Ултра лукс. Обаче кодиран. Той нищо не работи, само мелодиите му се пускат. И аз ходя с него, пускаме си мелодии, гледаме. Съучениците ми го вземат за междучасието да излязат те с телефона. Това тогава няма такива работи. Да, беше яко. Имаше едни Siemens. Тогава бяха по 2000 марки, бяха телефоните и само мутрите имаха телефони. Което е половин годишна заплата. Ти трябва да платиш 50-60 лева тарифен план, който не включва абсолютно нищо. Да, колкото по-висок ти беше плана, толкова по-ефтин ти беше минута. Примерно плащаш 50 лева, за да можеш да говориш на 2 лева на минута.
Така беше. Това е Беше яко, безумно. да. Мобифоните бяха преди това. Аз имах Драгона, дето мобифон. ми разправяш. Nokia. Nokia-ите, по-големите, после почнаха да стават по-малки, после почнаха с гаваеми. Аз имах една Nokia. Деца парите, антената тън, черната тън, копчетата бяха даже зелени, като ги натискаш. Да, моторилка имах една така, тя с прозрачно кълъвче, то кълъвчето я правеше 2 пъти по-голяма. То с ни шелове, с ни такова направено много брутално. Имах една Nokia, тя даже нямаше змията на нея, обаче имаше функция да можеш да си композираш мелодията. И аз горе-долу разбирах от музика и примерно отварям някакви ноти в интернет. Имаше интернет. Трябваше да отидеш на зала, за да намериш интернет. И примерно отваряш някакви ноти и си ги написваш там, си ги нацъкваш на нохиката и си имаш мелодия. Супер яко беше. А домашен телефон с антенка имали ли сте? Да бе, как ти бяха... Прекалено късно. По-късно, отколкото Бели ми се черни. иска да... Много вървежно беше. Panasonic. Взимаш телефон, отиваш в другата стая с гаджето да си Ма приказваш. той хващаше долу до входа, бе, човек. В смисъл, като се Имаше събере... едни домашни, които се хващаха на клетката на оператора и хващаше из целия град. И те много се кефеха някои хора, защото с домашния обикаля из града и гледай как навсякъде се свързва. Само знам, че после като излезе интернет, като се включиш на домашния, дублек се нямаш телефон. Да, аз тогава имах интернет точно на модем. Да. През БТК. Защото други оператори трябва да плащаш карти да си купуваш и така Но нататък. то пак купуваш карта някаква, търкаш с карта, вкарваш то с номер на мобика май През бях. БТК беше доста добра скоростта за времето си, обаче беше много скъпо. Обаче мене ме бе, къпя здраво. Комшията ми никога нямаше телефон. Той беше малко такъв алтернативен, да го наречем. Не му трябваха такива работи. И в симбиоза бяхме. Аз блокирам дуплекса, като се прибера вкъщи, пускам интернета. Обаче, да, сещам се, обаче стана проблем, когато направиха защото преди беше един разговор и един импулс. Без значение колко ти дълъг разговора. Да. Нали? И ти реално набираш през телефона, не помня какво беше, набираш Ти някакъв набираш, сървър. ама то после ти взема на минута. Не, той ти вземаш само на взимаше едно на набиране. минута интернета, който си го плащаш с картата, но на БТК плащаш само един импулс. Ама аз ползвах бързане. интернета на БТК, който беше директно се връзваш към тяхната централа ти си бил и те те баровец, отчитат не, на момента, ти си без бяхме карти, с без модем. нищо. Това не. И там беше скоростта доста добра. Аз се сещам, беше много че скъпо. имаше някакви карти, които примерно до 9 часа сутринта интернетът ти е примерно неограничени минути или нещо такова, или по-малко. И сме ставали с брат ми в 6 часа сутринта да цъкаме интернет, да сваляме MP3-ки. Да сваляме MP3-ки. MP3 20-30 минути се сваля. Да, зареждаш 4 MP3-ки. След училище да са дръпнати. Лягаш да спиш, на сутринта най-вероятно ще са готови. Ако не те е разкачил. Имаш ли някакъв чар, човек? Абсолютно, как? Сега без интернет не можем да живеем. А това беше само 20 години по-назад. Сега не можем да живеем без сега интернет. 20 години по-напред, какво ще е? Не искам да съм чак толкова черноглед, ама не знам. В момента сме тотално зависими от интернет. В смисъл, банките, енергото, водата, всичко. Аз си плащам всичко онлайн. Аз на опашка не съм ходил от години. Ако няма интернет, ти няма да имаш ток във вас. Да. Разбираш? Което... Ти ако нямаш ток, не можеш да спуснеш казанчето в тоалетната. Що? Защото по-новите са вече Ние на нямаме ток. чак толкова газарски туалетни. Сериозно? Да. Аз имам вкъщи грое. Тото дали е такова? Не го знам. Защото аз винаги съм се чудила, то е вградено едно такова казанче. Много силно тече, бе, човек. Как тика толкова силно? Нямам представа. Аз съм на олдскул туалетна. То да не би да има някаква помпичка наистина да го... Може. Мът не, то ще бръмчи, ако... Знаеш какво, не знаем как да приключим този епизод. Аз ще кажа, ако някой го гледал до тук, да напише един коментар или не познава. Не се познаваме, някой го гледа. Напиши отдолу, аз съм здрасти. Стига толкова. Няма проблем. Айде да режем. И Чао. пожелаваме да получите хубави подаръци. Да, и да не се налага да ги продават и в OLX.